Jason. Jason Derulo. Get jazzy on. Здравейте, да си играем мота. Аз съм Ника Къл. Ще скачваме Еверест с тир. Както виждате, аз малко съм се го променил така. Черен е, има нитро, но сега няма да го пускам. Хора, мота е много яка. На мен лично много ми харесва. Нали, играе се на различни сервери. Аз ще дам два сервера долу в описанието на клипа. Дам два сервера. Този и един друг, който колите там са моднати. И всъщност онзи нали е по-хубав, но на мен лично много ми забива. Моят компютър. Аз всъщност играя на лаптоп и не ми е чак толкова нали, добър компютъра, за да снимам с него. Сега в тази кола, на мен лично тази кола най-много ми кефи. Много мразя така, като някакви идват и почват да взимат колата. 2011 Ахмер Кинг и е вътре в колата. Сега там влезем водата и се разкара този. Много е яко така влезе. Ето и аз умрях. Сега... Общо взето клипа няма да е много дълъг. О, ша. Много мразя целия изобщо сервер. Той винаги само в този сервер сега и изобщо много мразя. И пък е тези, които постоянно стрелят. Сега тук ще отида на озимост. Там. Сега ще сменя скина. Ще изкачваме парапетът с мотор. Нека да е ето си. Може да очаквате клипчета с DaGox.bg. Или както той сега си е променил името, защото често се променя имената. Например, в тази майче сега се казва Gox плюс MusBG е равно на мата. Такова ферма. И аз нямам въобще е смисъла Gox MusBG. Е равно на мата. Явно не може да го скачим. Дай то сега.
ще карам самолет. Ето този не е любим. Не, това е идиот. Сега умираме. Това не беше много починено. Еми... Това беше от мен. Аз съм на никакъв и може да очаквате още